Начало игры. Там кое-то уперира. Да. А, обаче то, обаче виж то какъв е яки чека. То викам какъв е по-яко шанше. Просто рани чека. Ти го знаеш, бе. Начало първо. Ай, Люска! Ай, Люси! Браво! Ти да нашо? А? Ти върна? Напрежение. Сега в ми имам баше парче тук, камера и телефон. Добре. Това мач го провали. Де си? Снимам. Ма има звук. Много няма.
što? Ko je mi? Evo za kupe. Kada si? Sad ne moram se reći. Ajde, Lucy! Načalo s tebe.
Сенша Жбан, Единица за Истиглас, Повител, Георгий Георгиев, Аполлон, Зопол. Какой не избавил. А выбери красички. Ти два са обратен гард. Ей, какво прави? Хвърля ми бомбички. Мачкайте го! Митко, Митко, скажи с валюрте, така ли го вика камера. Дай, Митко! Дай, Митко, дай! Мачкай, Митко, мачкай! Хай, Митко! Ти, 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 ти,
Ubljes! Tego dorysu spią. Dyskwalifikacja. Ти си Сашенька, не така. Печка, не викам моя. Ами, какво е ли аз? А, не. Мотана, Руби. Мачка е пето! Подър! Ай, десен куршия, бе!
10 минут как на ход, молодец. Браво! Браво! Ай, ще ви снимка, он дивитър къп. Айде, да, никакъв, това не. Аз понякога време, като се и то се снима някакъв, а те са на друго място. Имаш ли щитата? Това са нинджата на финал, така ли? Ей, това нинджата ми. Гостави следващия поводи перикана по трека, победител Татузар Кичуков. Тук на пара. За следващата среща се подготвя за излизане категория до 75 кг. Вчерен е до Христо Ванов. А я из Бургас се има до Георги Георгиев Лео Комба. Сърнища се ги Узунов, Иванов и Митко Ружев. Съдия на времето Банчев. Съдия на киковите Емил Гашев. Горе едно червено, значи записва, нали? Да. Ти записваш ли си? Да, да. Толкова рано чак. Категорията е до 75 кг. Червения тъгъл наблюдаваме Петър Чубанов. Зетварна срещу Столян Ангел, Скорпион Плевер. Следващия двобой в същата тегова категория. Пламен Петров, Лео Комба и Сокрасимир Апостол, Виталика Монтана. Зор да га е жилире го е. Му да дай малко се порадва. Thank you.
Крайна руда. Рейк Суворов, готовим. Super geil. Ja.
Правильно. В този двубой с 3 на 0 съдийски гласа победител Стоян Ангелов, Скорпион Плевен. Да излизат на риска. Крайна рунда. Рейк свободен за втори. Треба, кажа. Дай! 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 Стоп!
Съдийски състав, който ще обезпечи следващата среща. Репер Георги Георгиев. Съдии Иванов, Гашев и Боян Банчев. Съдия на времето Митко Ружинов, съдия на киковете Рома Светков.
В този двубой победител с 2 на 1 съдийски гласа Радослав Раков Мара Кипни. Начало на втори рунд. Последен от.
Първи полуфиналист категория до 52 кг. Явор Маринджа Скорпионка. Ти си изместил Иван, аз трябва викам тогава параход да става. Преди го изместил, ти на Иван го даде с един това, просто тъде няма да си имаш. Аааа! Що ли спина да ма вземе на работа? Спать!
Подожди, машина же прямо. Край на второй раунд. Ринг свободен за третий раунд. Thank you.
Победител с 3-0 гласа Червена гъб, Скорпионка. Двобой. Да минете карта. Thank you.
că sunt tot ce nu-ți dat să vinte, masa ta. Абе, не го чакай тук на това на... Само когато му дигат ръката, тия рук. Аре, бе. Дали ще му дигнат на мене? В този финал и шампион на България, юноша младша възраст за 2010 година, Стилиан Начев Джебада. Може да бия, ама... Ба, какво му стана, че? Значи, после се купсвам кали, но първо съм пари мач. Да, да, и... Аз съм и я в задната пара. Оу, после... 34-та! Чач! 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 Игра, спокойно не се спука патроните. Ник съм спокойно, той ще изпука патроните. Бойко, виж как е станал да умира само. Той ще изпука патроните. Братете!
Rexuvan za wtorę. Ты пытаешься на гриде разбежать. Алекс, удари у десен, бе. Бърдата, брата, упъркът. Парев не, у десен, десен. Ето, мали на вълня. Каня си не може. Ще как уби. Алекс, удари го, бе. Удари, той се измори вече, бе. Десен, бе, десен, бе! Ай, Вариф, не, той не... Атка! Напани го, Ениксън! Той е наша сломарича. Ало, напани го, Арев, боле! Аре, приби го, Ениксън, аре в него, бой! Атка! Ако го цели, ама... Но... Този финал
до 63 килограма и половина. Победител страна 0 с един си гласа и републикански шампион за 2007 Александър Петров, Джек Барн. Гледаме на мъжа, тя опусна ги снима. Ай, мачай!
Пинк спечели. Това беше по-тия. В този двобой при двамата представители на Скорпион Плевен, представителят в червения тегъл Павлин Великов, Скорпион Плевен печели с 2 на 1 съедински глас. Oh!
Побивайте камите на последния двобой. Финал. А супер ся. А ниндж. Gracias.
Não, é por isso que eu assisto, porque eu estou lá. Yeah!
Завършили финален двубой категория до 75 кг. Победител с 3-0 съдийски гласа е Христо Манов АЕС Бургас. Варна, бе. А така! Уби го, бе! Thank you.
един сумар, втори. Thank you.
Горе бачиш. Ай, Бойко! Ай, Гари! Ай, Бойчана! Отпусти се, Бойко! Рекс, добавя за Шаргана. Леко, бавно, не бързай! Не бързай! Не бързай, Бойко! Не бързай, не бързай, не бързай! Това ще Бойко! Дай, Бойко! Бойко, ти удрай май гейтите, не той бе! Дай бе! Ай, Бойко!
нашия народ. Айде, натисни! Разпускай, пусти се! Атко, пусти се, бой! Дай едно ляво на вашия! Айде, бай напред! На вашия, бе! Ляво, бе! Няма смина си! Дете, хайде, браво!
внимание, внимателно гледайте. В момента наблюдавате безспорна среща между двама бронзови медалисти. Червеният Остриан Ангел е бронзов медалист. Начало. А, стиляне.